И косапичо и здравейте! Днес ще разгледаме новости. Не, след апдейта ще разгледаме новостите в Clash Royale. Нали? Така, сега за първи път влизам и не знам какво има в този апдейт. Така, тук. Така, виждате тук един пич, който ме следи в YouTube. Е влязал в моя клан, на което аз искрено му благодаря много. Искрено. Така, сега ще му видим профила. Десета арена, добре. Майнер. Добре, този човек е много по-силен от мене. И се радвам, че влезе в моя клан. Ето, виждате го, 10 левел. 323 купи. Добре, както виждате, тук има един кланче, събран само 2 от 2, защото просто бяхме тогава 5 човека и просто нямаше как да го съберем повече. Сега ще го отворим. Така, Gold, Royal Giant, Tombstone и някой Rare карта. О, Epic! Добре. Така. Тук виждате. Така. Тук няма нищо, както и да е. Добре, тук ги махаме тия работи. Виждате, тук тия честове, нали, казах, че ще правя един чест opening. Виждате и тук също така този супер magical чест, който ми се падна вчера. От стат тогава пише, че ще ми се падне и наистина ми се падна. Така. Тук нещо друго виждам. Вече имате място за 5 дека, така тук. Да. Значи вече имате място за 5 дека. Не може да се прави не само 3 дека, ами 5, което е много яко. И би трябвало сега тук отдолу да има вече новите. Да, ето ги новите карти, тук нали ги знаете. Първата е батовете, тя ги знаете. Втората карта е Skeleton Barrel. В него ще има 8 скелечета и ще може да. Като Goblin Barrel, само че ще има 8 скелетона на 9 левел, което ще е много яко. Така, втората карта, значи тази е Common. Тази е Rare карта и как беше, Flying машина, нещо такова беше, летяща машина, нещо такова се превижда просто и забравих името как беше нещо такова. Това ще е нещо като Кенън, който може да лети и аз точно не знам какво представлява, за карта не знам кой знае колко. И третата карта, не ако не броим батовете, третата карта е Canon Card. Тя е взета от Clash of Clans. Знаете, има. Когато си направите барактата на 7 лева в Night Village, отключите Canon Card. Също така, забравих да ви кажа, че аз вече пуснах да се апдейтва барактата, за да отключа тази карта на Clash of Clans. Но сега ще говорим за Clash Royale. И да, това ще е Canon, който може да ходи и да стреля по кулите и по хората. И да, идеята като цяло е взета от Clash of Clans. И сигурно ще е доста яко. И последната карта, която нали, е излязла, е Мега Найта, която е, тази карта е легендарка. И е с много хитпоинт, май че беше около 3000 и нещо и 300 или колко беше. Всъщност тя има и сплаш демидж. Мега Найт има сплаш демидж като бандитката. Сега ще ви покажа. Ето виждате. Даш. Да. Има даш, само че там беше нещо друго. Не знам точно как беше. Но Мега Найт ще е подобен малко като бандитката. Той ще е 7 еликсир. И да, като цяло това е. Също така в ще има тук на клановете, може като правите френдли да си избирате да. Може да играете както клан батъл, така може да играете и в френдлито. Има пред, че може 2 човека срещу 2 и да играете. Така, тук някакво инфо, добре както и да е. Не знам, защо го цъкнах. Ето, виждате клана ми, сега ще ви го покажа. Ето го, вече сме 6 човека. Тук е вид, който нямам идея. Опа.
тук малко. Ти. Ето, виждате ми клана. Сега тук има някой, който играе. Кой е? А, добре. Виждате, вече съм 2730 купия, най-ново съм станал 2732 купия, ето сега ще ви покажа, ето, вижте 2732 купия, с 2 купия по-малко съм сега. Така, тук ще пробвам някои нови декове, все още не знам какви. А, о, тук нещо, а, значи, явно сега ще ви излизат офертите на първо място, а тук където се закупувате картите, ще ви излиза малко по-надолу и тук вече, да, същото. Тук си както преди, само тук са променени, са разменени местата на тези двете работи. На офертите ще са на първо място, а картите, които закупувате, ще са на второ, добре. И да, като цяло това е апдейта, отворихме клан честа, падна ни се една епик карта. Сега те първо ще ставаме по-силни и по-силни. И ще... Сега малко ми смешно, че го събрахме само до втория чест, но колкото толкова, ще старая колкото се може повече. Ето виждате за честовете как сме. Виждате тук Дидо Кинг и Иво са дошли след... Клан честа. Виждате, 6 човека сме. Аз съм събрал 73 крони. Дидо 07 и Скинки събрал 63. Петър БГ 12. И така нататък. Показвам само тези, които са от първо до трето място. Защото така, ако трябва да изрежам всички. Така, тук нещо ново. Не, няма. И като цяло това е апдейта. Мисля, че само това. Не знам за нещо друго дали има. Ето, виждате, тук има 62 карти от 73. Само 11 карти още ми трябват. Също така започвам да се апдейтвам ето тези работи. И сега приема ще апдейтнем Giant Skeleton. За да може да се вдигам левела и скоро да стана 9. Виждате... че съм вече 2600 експил, там как се наричаше. Да, нещо кос. Виждате Goblin Gang на 7 левел. Скоро ще си правя мирара на... След този чест опенинг, който ще правя, може би ще ми се падне мирър и ще успея да си направя... да го направя на 4 левел. Също така искам и Lightning-а и Goblin Gang-а да вдигна. Не го искам поне на 9 лева да го направя. Видях един пич в YouTube, му се бяха паднали 344 Goblin Gang-а, което си е доста. От Super Magical Chest му се бяха паднали. Надявам се да ми се падне от ето този чест тук легендарка. Аз много ще се изкефя. И да, пичове, като цяло това беше епизода. Надявам се да ви хареса, ако е така. Знаете къде е лайк бутона, абонирайте се, ако още не сте. Долу в коментарите пишете дали иска да играя някакви други игри и кои да са те. Така свършва нашия епизод. Пичове, бай-бай!